Здравейте, аз съм главен асистент Искрен Таиров от катедра Бизнес информатика, Стопанска академия Димитър Ценов Свищов и ще представя възможности и рискове при използването на изкуствен интелект в бизнеса. Тъй като изкуственият интелект става все по-важен актив за бизнес организациите, е добре да се изследва и да се представи как тези технологии и приложения могат да се използват за постигане на фирмените цели. Възможностите на изкуствения интелект изразяват как стойността на тази технология може да бъде използвана и съответно как организациите следва да се адаптират към нея и като цяло към околната среда, за да извлекат стойността от направените към изкуствения интелект инвестиции. Накратко, някои от тези възможности включват обработка на естествен език, или това е процесът, чрез който машина може да разбира и анализира езика, използван от хора, т.е. нормален човешки език, компютърно зрение, което е свързано с алгоритмична проверка и анализ на различни видове изображения, експертни системи, които са насочени към имитиране вземането на човешки решения чрез събиране на данни и преодоляване на експертиза към членове на организацията за използване, служебно като база от данни или други, планиране и разработване на графици, съответно разработване на стратегии за действие и последователности за бъдещо изпълнение по отношение на разни проекти или начинания и съответно синтезиране на реч, системи за синтезиране на реч, съответно текст към реч, реч към текст, съответно за улесняване на процеса към набиране на определени масиви от текстове. Приложението на изкуствен интелект като цяло се изразява в две области. Те са автоматизация и овластяване. Автоматизацията е утвърдена идеология, която е свързана с машини, които заместват хора, като например роботи, автоматизирани системи, които могат да изпълняват задачи без човешка намеса. Технологиите на изкуствен интелект са в състояние да автоматизират все повече задачи, които включват някакво познание, като учене, решаване на проблеми, т.е. един вид имитиране на мисловна дейност и затова често тази автоматизация се нарича и интелигентна автоматизация. Пример за това са чат-ботовете и програмите за автоматизирани отговори при достъп на потребителите до определени сайтове. Овластяването се свързва с интегрирането на изкуствения интелект и човешкия опит за подобряване на взимането на решения и оптимизиране на поведението на служителите към фирмата. Тъй като организациите често генерират или имат достъп до големи количества данни, мениджърите могат да вземат по-информирани решения, като вземат предвид тези данни. Те обаче често са твърде сложни, за да могат да ги анализират. Ето защо мениджърите могат да използват изкуствения интелект, за да получат представа от данните и да вземат по-добри решения. Следващия слайд ще бъдат представени някои от основните рискови, свързани с използването и приложението на изкуствения интелект в бизнес организациите. Един от най-често обсъжданите рискове е, че човешките работни места могат да бъдат превзети от автоматизацията и съответно много хора ще останат без работа. Очакванията са голяма част от работните места в транспорта, логистика, производство, както и административни задачи да бъдат изложени на риск и съответно да бъдат заместени от изкуствения интелект. Така че една немалка част от работната сила ще трябва да премине към други професии. Но въпреки това, самата трансформация на труда, самото навлизане на изкуствения интелект ще изисква добиване на нови знания и съответно настройване на тези системи, така че пък ще бъдат настроени и съответно открити нови работни места. Друг риск съответно е свързан с увеличаването на броят на происшествията с автономни превозни средства. Най-вече, можем да го кажем, ненадежна автономност, тъй като действията по отношение на движение
лишени от човешка намеса, са за момента ненадежни. Все още тази технология е зряла и се наблюдават редица происшествия. Друг риск съответно е свързан с неетичното наблюдение, нарушаване при неприкосновеността на човешкия живот, на личния живот, намесата в личното пространство, най-вече чрез системите за видеонаблюдение, разпознаването на лица, което за много потребители представлява сериозна заплаха именно за неприкосновеността на личния живот. Не на последно място, трябва да отбележим и проблеми с киберсигурността и съответно контрола на достъпа до изкуствен интелект. От една страна, изкуственият интелект може да бъде атакуван с нови видове софтуер, който също е на базата на изкуствен интелект, а от друга, самите системи за контрол на физическия достъп, които използват изкуствен интелект, също биват уязвими на атаки. Възможни са съответно и редица манипулации на изкуствения интелект, като промяна на основният му код, нанасяне на физически щети, нелоялни конкуренти могат да проникнат по някакъв начин и съответно да манипулират системите и данните на компанията. Съответно пък са в допълнение на ненадежната автономност, неетични и съответно пък злонамерени лица могат да реализират атаки, и които могат да бъдат насочени и към автономните превозни средства. И накрая задължително трябва да споменем и дискриминацията въз основа дали ще бъде на етническа принадлежност, пол, други фактори, и това е риск, който вече многократно се е превръщал в реалност. В определени ситуации изкуственият интелект може да дискриминира отделни типове лица, тъй като имитира човешко дискриминационно поведение в голям мащаб чрез обучени исторически данни. Когато в такива случаи настъпят и хората дискриминирани, могат да се получат редица проблеми, като кредитно оценяване от страна на банки или алгоритми за вземане на работа по основа на пол или някаква религия или някакъв друг признак, което не е много окей. Какви механизми могат да бъдат предложени съответно за справяне с рисковете при използване на изкуствения интелект? Справянето с тези рискове изисква няколко ключови стъпки за адекватното предприемане на бъдещи действия. На първо място трябва да бъдат идентифицирани бизнес процесите, които се изпълняват в дадената организация. Трябва да бъдат идентифицирани наличните IT активи, т.е. всички приложения, бази от данни, системи, хардвер, софтуер, хора и така нататък. След което трябва да се направи някаква оценка на въздействието на тези активи, т.е. какви загуби, дали оперативни, финансови и така нататък, могат да бъдат реализирани по отношение на въздействието на тези активи. Задължително трябва да бъде поддържан актуален списък с всички заплахи, които са присъщи за тези активи. Задължително трябва да бъдат оценени уязвимостите, които са присъщи за съответният IT актив. Трябва да бъде извършена адекватна оценка на риска и съответно след идентифицирането на риска да се предприемат адекватни действия за намаляване и редуциране на тези рискове. И като цяло съществуват 4 механизма за това, съответно надаване на контроли за намаляване, прехвърляне на риска, приемане на риска и съответно избягване на риска. По отношение на конкретното използване на системи с изкуствен интелект в фирмата, е необходимо да се разбере цялостния процес на разработване на системата, на интелигентната система, за да може да се идентифицират заплахите, свързани с тези интелигентни системи. Самият процес се разделя на 4 основни етапа. Първият е предварителна обработка, която включва манипулиране на данни, включително преобразуване, извличане и мащабиране. На втория етап
се извършва обучение, при който избраният алгоритъм обработва набора за обучение и научава връзките между данните. Следващата трета фаза е фазата на оценяване, при която моделът се тества и анализира, за да се види дали работи според очакванията. Тази фаза има цикъл на обратна връзка, което означава, че ако системата не работи точно, целият процес се повтаря, докато не се получи желаният резултат. И съответно последната фаза е производствената фаза, при която вече системата е усъвършенствана, пуска се в производство и съответно експлоатира се реално и се използва за целите на интелигентното вземане на решения, прогнозиране и анализ. След разработването следва изследване и разбиране на цялостния процес на изграждане на системата. Като тези 4 стъпки трябва да бъдат конкретно анализирани, да се идентифицират съответно и рисковете и заплахите и съответно уязвимостите по отношение на разработката и функционирането на тази система. Резултатът от това е един план за третиране на риск, който е под формата на документ и той съдържа засегнатите IT активи и рисковете, които могат да бъдат адресирани чрез одобрена от ръководството стратегия. Благодаря.